Всеки ден в България се случват десетки катастрофи, някои дори и фатални. И не е нормално да си мисли, че няма да се случи и на нас. Никой не е застрахован и всички ние трябва да поемем отговорност. Затова ние няма да седим и да гледаме отстрани. Излизаме, говорим и действаме. Сега ще раздаваме еликсир на шофьорите по пътищата, за да им напомним, че фокусът може да спаси живот. Здравей, мога ли да задам няколко въпрос? Да, задавай, здравей. На първо място, шофьор ли си? Да. Добре, какво би променил по пътищата в България? Ами, може би състояние на пътната настилка. Добре, смяташ ли, че фокусът е важен, когато си зад волана? Ами, да. Добре, а чува ли си за еликсир? Не, за първи път чувам от теб. Това е нашата напитка, която се държи до 6 часа фокус, без добавена захар и абсолютно храна. Супер, много хубаво. Пенчето еликсир съдържа само натурални съставки: гуарана, елтанин, плодови сокове. Поддържа ума свеж, а реакциите точни, когато шофираш дълго или си изморен. Фокусът зад волана спасява животи. Напомни го на приятел. Карай отговорно, пи еликсир. Виж къде можеш да го намериш на www.elixirdrink.com.